С 3% поскъпнаха основните храни у нас заради войната в Украина. На този фон в Германия налагат лимит на продажбата на бутилки с олио. Как се движат цените на основни продукти у нас и в Германия? Говорим сега с Яна Иванова, председател на Сдружение на храни и напитки, и журналиста Катя Костова, която ще включи малко по-късно от Берлин. Добро утро, казваме. Добро утро. Какво поскъпва, защо поскъпва, до кога ще поскъпва? Ами, война е, не знаем до кога. Така че надяваме се да е възможно най-скоро да приключат тези събития, които всъщност предизвикват цялата тази инфлация. Повъскъпват основни продукти, защото те са свързани по веригата на доставки. Като започнем от олиото, което е естествено, тъй като Украина и Русия заедно са повече от 50% от световното, не европейското, а световно производство. И също така пшеницата, на която те също са около 30% от световното производство, което означава, че ако няма реколта до година, това тепърва ще се задълбочава. Тези продукти обаче влияят на много други продукти, защото те не са единствени. Ние не използваме олиото само като чисто олио, него го има и негови производни, като слънчогледови лецитин има в много-много неща, които ние ядем. Така по веригата на доставки се поскъпва храната. От друга страна, като няма жито, хората се прехвърлят върху други продукти. Примерно почва да поскъпва и ориза. Тоест, това е един много свързан процес и докато продължават военните действия, никой не може да предскаже, но храните ще върват нагоре. Ето защо на 24-ти Европейската комисия излезе с мерки, с които да ограничи ефекта върху населението на това поскъпване. И една от основните мерки, които предлага Европейската комисия, тя призова държавите и правителствата да намалят допълнително ДДС-то върху храните. Вие, може би и вашите зрители, е хубаво да знаят, че ние сме една от трите държави, единствени в Европейския съюз, които нямат намалена ставка на ДДС. В останалите 24 държави то вече е намалено, а призивът на комисията е то да бъде допълнително намалено, именно с цел облекчаване на натиска, този инфлационен натиск върху домакинствата. Говорили сме много пъти за това ДДС. Така обаче икономики като нашата, не можем да се сравняваме с икономиките в Европа. Можем ли да си го позволим? Със сигурност може да си го позволиме. При положение, че правителството може да си позволи да извади 2 милиарда, за да зареди с пшеница. В период на криза е редно да може да активира ресурс, за да компенсира по този начин населението. Аз чух вчера премиера, който каза, че предвид на вчерашните нови прогнози, които намаляват ръста на икономиката за сметка на това, увеличават почти двойно прогнозата за инфлация за втората полугодие, правителството ще мисли за мерки, с които да компенсира населението. Може би сега е време наистина правителството да помисли на тази мярка, защото ние знаем, че сме една от държавите, в която храната е един много голям процент от бюджетите на домакинствата. В мирно време, както се казва, тя беше почти повече от 30% от бюджетите на домакинствата, а сега вече с нарасналите цени този процент расте и вече за някои от най-бедните домакинства е наистина много голям. Надникваме сега в Германия, обаче да видим каква е ситуацията там. Включваме онлайн Катя Костова, журналист. Добро утро, казваме. Добро утро. Да ни кажете, какво е поскъпването, когато излезете и влезете в един магазин, колко по-скъпи са стоките, колко повече като процент пари оставяте в един супермаркет? Със сигурност стоките поскъпват, все още много плавно. Не мога да кажа точно с колко, но се забелязва поскъпване. Проблема обаче е, че щандовете са празни. Човек все още стоят на места старите цени на олио, на брашно, на най-евтините макарони. За огромно съжаление обаче почти вече втора седмица почти никъде няма от тези хранителни продукти. При нас данъчната ставка, понеже чух, че стана въпрос за намаляване на ДДС в Германия, ДДС върху храните сравнително облекчено. Не знам още
къде надолу може да се слиза и да се намалява ДДС. Но да, това е ситуацията при нас. Щандовете са празни. Тук може би трябва да спомена, че една от най-големите хранителни вериги в Германия обяви, че от началото на тази седмица чувствително увеличават цените на основните хранителни продукти. Да, ситуацията явно е идентична в цяла Европа. Министърът на икономиката на Германия Роберт Хабек апелира всеки икономисан кубически метър газ е от полза. Само газ ли призовават, апелират властите да се спестява? Не, тук големите апели са да не се презапасяват хората с хранителни продукти, защото това наистина е един доста сериозен проблем. В момента, в който щандовете са празни, сякаш психологическия натиск върху останалите хора също оказва въздействие и те също започват да се презапасяват. Искам да ви кажа, че аз вече втора седмица не мога наистина да си купя нито една бутилка олио. За огромно съжаление виждам, че вече и зехтина започва да намалява по щандовете. Почти вече в големите хранителни магазини доставките са много по-малки. Аз вчера разговарях с управителя на хранителния магазин, в който пазарувам вече 20 години. И той ми обясни, че доставките на олио са ритмични всеки понеделник, сряда и петък, но за разлика от доставките преди войната да започне, те са много ограничени. И той казва, когато дойдат 3 или 4 пакета олио, е съвсем нормално в рамките на 10 минути то да свърши. И особено когато човек може да си купи от 2 до 4 бутилки, сами разбирате, че след 10-я човек вече олио няма. Тоест не говорим само за поскъпване, говорим за липса на основни продукти. Това новина ли е в Германия? Само за Берлин ли става дума? Не, това важи в цяла Германия, не само за Берлин. Действително, основните хранителни продукти в магазините липсват и доставките им са много по-намалели, отколкото преди да започне войната. Много благодарим за тази информация. Катя Костова, журналист от Берлин, която включваме. Да се презапазяват ли българите? Следващия въпрос. Не, слава богу, структурата на нашата икономика и производство е почти същата като на Украина. Тоест, ние също сме много голям производител, както на пшеница, така и на слънчоглед. Имаме много останало от старата реколта, а до стотина дена ще живот и здраве ще излезе следващата реколта. Така че българите сме малко или много, може да се каже, привилегирани с това, че няма изгледи при нас олиото да липсва, надяваме се. И абсолютно наистина е безмислено хората да се презапасяват с подобни продукти. С тези, които наистина са с относително кратка трайност, говорили сме наистина, няма никакъв смисъл. Нали? Това е като да си налееш топла вода, за да се презапасиш, нали? И да си купиш краставици днес. След една седмица няма да бъдат годни за консумация. Но за останалите продукти, дали знаете, че нашата население е много чувствително на тази тема. Да не се юрнат сега хората да си купуват боб, леща, ориз и неща, които са по-дълготрайни. Няма никакъв смисъл, защото колкото и да е, ти не можеш да се презапасиш за винаги, а пък няма логика в това да се държат все едно пари в шкафа, вместо да ги използваш в нещо, което в момента адекватно ти трябва. Чухме наистина и Катя Костова, която каза, че така или иначе ДДС там върху храните е 7% за Германия, ниско. Нашето е 20%. За сравнение просто, защото непрекъснато напоследък ни питат защо нашите основни храни са по-скъпи от тези в Германия, във Франция. В Германия ДДС-то е 7%, във Франция е 5%. Напоследък държавите около нас предвид кризата намалиха до такава степен ДДС-то, че в Турция е 1%, в Македония го махнаха въобще, е 0% за основните храни, в Румъния е 9%, 5% е за някои храни. Много скоро ще видим все по-големи опашки от българи, които се опитват да се заредят с храна в чужбина, което не е добре, защото българската икономика, нарастването на цените удря не само потребителя. Те удря в същата степен и производителите, защото те казват, о, вие сега нали, ще продавате по-скъпо. Не, по-скъпо е цената, защото себестойността, която му излиза на производителя. Но оборотите на предприятията спадат. Има производства, при които потребителите
потреблението е спаднало с повече от 30%, което за един производител е пагубно. И при нарастващите цени, които цени на суровини, енергия, това не може да бъде наваксано с цената. Така че това е другата причина, поради която ние призоваваме отново правителството. Всичките 15 браншови, национално представителни браншови организации, членове на съвета по храните към министъра на земеделието, неколкократно вече написахме такива общ апел към това да се намали ДДС ставката на 9%, което е абсолютно в крак с това, което се случва в Европа, с предлаганите антикризисни мерки, и ако не намали цените, то поне ще задържи този скок, който продължава, и не е ясно кога ще... Това е следващия въпрос, който много вълнува хората. Да, не, обаче, ако ДДС-то се намали, ще поевтинеят ли продуктите? Те няма да поевтинеят, но няма да поскъпнат, защото ние предупреждаваме от преди нова година, когато за първи път повдигнахме въпроса. Няма да се върнат назад, но няма да скочат напред. От нова година до сега вече с повече от 10% са качили цените. И това е при положение, че индустрията прави опити да задържа тези цени, защото тя няма интерес. Потребителя не е достатъчно покупателната му способност, за да поеме подобно повишение. Затова за сметка на маржове, за сметка на икономии, производителите задържат изкуствено тези цени и те пак растат с вече двуцифрени проценти. Именно за това призоваваме. Това ДДС няма да забогатеят производителите, но ще оцелеят производства, ще оцелеят работни места и няма да е толкова съществено завишението на това, което потребяват хората в магазина. Какво ще се случи обаче с бюджета ни, ако ДДС-то намалее наполовина, даже повече? Нашата прогноза е, че почти нищо няма да се случи. Това е ефектът, който беше наблюдаван в Румъния през 2015 година, когато те от 22% смалиха ДДС-то на 9%. Не се наблюдаваше намаление на ДДС-то в хазната, напротив, има увеличение от 600 милиона за след 6-я месец. Та малко утопично звучи. Ефекта... Как намаляваме ДДС-то, а се увеличават приходите? Ами значи няма какво да се лъжим. Ние все още имаме един много голям сив сегмент на нелоялна конкуренция, сива икономика на хора, които не декларират оборотите си, съответно не плащат никакво ДДС. За съжаление, то е много хубаво, чухме от управляващите като отговор на това, че това е начин да се изсветли сивия сектор, като намалиш до такава степен ДДС-то, че няма смисъл да го крият, по-добре е да убиват оборотите си, отколкото да се чудят как да ги скрият. Отговорът на това беше, че те ще се борят с тези явления, с затегнат контрол. Това е много хубаво, но един значително, доста бавен процес, докато евентуалното въвеждане на рязко намаление на ДДС-то би довело до много бързо изсветляване. Защото този огромен сегмент на сива икономика, той допълнително спъва и пречи на тези, които си плащат данъците. Нашите членове са изрядни, те плащат данъци, плащат осигуровки на всичките си служители, а тези, които не декларират оборот, те не само не плащат ДДС върху оборотите, които не декларират, но те съответно декларират, че ги произвеждат с един служител оборот, защото като декларираш оборот 100 единици, то е възможно да бъде произведен от един служител. Но ако ти вече си принуден от обстоятелства да декларираш реалния си оборот и то е 300 единици, съответно ти ще трябва да декларираш поне още един служител. Т.е. да плащаш още на един служител явно осигуровки и всичко необходимо. Ако така че, според нас, нашите изчисления, особено има колеги от млечната индустрия, които са правили изчисления в цифри, този процент би плюс процента, който вече се е качила цената на храните, защото в края на краища ДДС-то се слага върху основата на стойността. Тоест вече при положение, че храните са над 10% има ръста, тоест основата върху която се слага данъка е по-висока, загубите от предвиденото в хазната при положение, че там не е предвидена такава инфлация и такова нарастване на цените, няма да е толкова съществено, колкото твърдяха в началото
началото Министерството на финансите. Ние дори ги питахме на каква основа са направени техните прогнози за евентуална загуба на 1 милиард. И те си признаха, че това е на миналогодишните цени, които са вече с двуцифрено число, инфлация, увеличени. Тоест основата, върху която ще се плаща на ДДС-то в бюджета, е доста по-голяма. Може ли България да се изхранва сама? Казахте, че има такава зависимост заради войната. Ние произвеждаме обаче доста. Ние произвеждаме доста, произвеждаме основни храни, но специализацията води до икономия, от мащаб, така че всяка от държавите се специализира в производство на определени продукти. И при съвременната глобализация е малко така смешно дори да говорим, че може да се изхраниме сами. А да, по време на война можем, но, например, голяма част от нашите членове са големи международни компании. При тях има специализация, при което, примерно във фабриката им в София, те произвеждат 2 или 3 артикула от производствения си асортимент. Останалите 40 произвеждат в други фабрики в Европа и се разменят стоките, като това е икономически изгодно и по-полезно за потребителя и икономиката. Много благодарим за този разговор. Яна Иванова от Сдружение, председател на Сдружение Храни и напитки в студиото на България сутрин.